Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Борис Стрижлев пак ни връща назад в годините към сезон 1998 година. И какви са причините за това, че как се промени баланса на силите? Уилямс, които бяха шампиони предходната година с Вилньов и Френсен, загубиха скоростта си и водещата позиция, която отиде при Макларен. Имаше ли сериозни промени? Имало е сериозни промени в правилата, в техническите спецификации на автомобилите и може би някои специални системи, като спирачната система на Макларен с допълнителния педал, който пилотите притискаха. За мен най-голямата причина за невъзможността Уилямс изобщо да бъде на очакваното ниво през 98 година, аз съм абсолютно сигурен, че спомням си така долу ясно, че в предварителните прогнози те бяха сочени, окей, Макларен изглеждаха фаворити още на тестовете Барселона, но другите, които смятаха, че ще бъдат силни, със сигурност бяха Уилямс, но при Уилямс нещата категорично не се получиха. Според мен причините за това бяха повече от една. Отново, да, правилата от една страна, промените в правилата, най-голямата от които беше въвеждането на гумите с канали. Значи Уилямс работеше по един начин с гладките гуми до 97 година и след това по съвсем различен начин имаше работа с гумите с канали, които тогава бяха въведени, които промениха цялата аеродинамика и изобщо поведението на автомобилите. Това от една страна. От друга страна идва работата на задвижващите системи или тогава на двигателите. Значи Мерцедес хвърлиха огромни усилия в това да направят едни феноменално добри двигатели за Макларен, а в същото време Рено започнаха да се изтеглят и там техните субподразделения, Супертек и така нататък започнаха да произвеждат задвижващите системи, двигателите на Уилямс. И мисля си, че вече те започнаха и някъде да губят и инерция като отбор. Просто бяха преситени от успехи и спонсорството се смени. В самия факт, че Ротманс примерно се изтеглиха и дадоха на една от дъщерните си компании възможност да брандира автомобилите, също показваше, че те са достигнали пика в своето представяне и очакват, че започва малко или повече спад. Що се отнася до спирачната система на Макларен, да, беше много авангардна, много ефективна, с това допълнително притискане на една малка пластина или педал, както щете го наречете, за промяна на спирачното усилие и влизането на автомобилите по-лесно в завоя, беше действително много интересно, чисто техническо решение, което обаче също, както и много други, в крайна сметка не просъществува, беше забранено. Така че много фактори са, които влияят за това, че се промени съотношението на силите и оттам насетне вече знаете, че историята тръгна в един съвсем различен път за Уилям, за Макларен, за Ферари в следващите сезони, но така, това си спомням най-ярко от тази 98-ма година. Факта, че Уилямс наистина се представи под всякакви прогнози в хода на шампионата и имаше един период след това отново на сериозен спад, но пак тръгнаха нагоре после с BMW. Така, благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.